Najpre sve čestitke za pobedu na turniru. Gledali smo jako dobru košarku. Borbena sportska igra, dve ekipe gotovo ravnopravne, u samom finišu vaša ekipa imala je više koncentracije i pobedila. Da čujemo vaš komentar. Mislim da se poluči jedan dobar mač sa mnogo agresije v dvata odbora i dvata odbora želajšće da pobedat, което водеше и до технически грешки, но не това беше важното. Ние имахме един много добър централен нападател, което предимство за наша страна, а що се отнася за отбора на Пирот, той малко по-бързи и малко по-точни стрелци имаха днес. И оттам дойде интригата в този матч. Мисля, че добър завършък на турнира. Благодаря за гостоприемството на домакините и им пожелавам успех в първенството и да се видим до година и в Ямбол, и в Пирогово.